Здравейте, хора, аз съм Питбула 13 и днеска ще ви покажа мои скинове, които съм правил. За жалост има един проблем, че тези скинове примерно не мога да ги слагам и да играя с тях, защото играта трябва да е купена и да, и е малко тъпо, но на работа. Това е на листен за тези хора, които играят с лига. Повечето хора трябва да знаят. Това си го направих и те и произволно. Мисля, че се получи. Горе-долу. Мен ма радва пък. Също така направих сатаната. Само да му сложа. Ето така с каската как изглежда. Но ме мързеше отзади просто да го правя малко по-специфичен. Мързиш ме и затова не съм го правил. Иначе ето горе-долу какво представлява. Окей, сега и мисля, да, и още един на любимия ми герой, който е Аму. Ами радвам, а честно казано, все пак това ми е любимия герой. Или като гледах снимки в Google, забелязах, че на Муму няма хубави снимки, примерно нещо такова. Да. Една секунда. И ето тук съм и ето не знам честно, но просто самите скинове. Не знам, тук очите пак са някакви големи. Сега не искам да се хваля, но просто ми изглежда, че съм направил по-добре, отколкото е те, които нямат нищо общо ги. Моли пак е той. Да я знам, хубаво, добре, обаче не се е получило както трябва. Сега не казвам, че и моето е добре. Е, сега той примерно е хубаво, но прекалено много черно пък. Той няма черни книги, не знам. Ема иначе е яко като идея за... Няма само това едно. Това не искам да знам какво е. Ами сега да пробвам нещо. Тук забелязах едно много тъпо нещо. Да. Май Little Pony, братче. Му го превърнах в пони. Еми, няма какво да кажа, честно казано, превърнах си мумиката в пони. Нали, има такви скинове, които е някакво супер шиването. Сега ако го намеря, ей го, My Little Pony. Нямам дума сериозно. Да, виждате, My Little Pony. Нямам думи. Да си оправя мумото, че не го искам как пони просто. Never. Just. Абе, ей. Къде му е главата? Блад... Да. Не мерси. Искам такова сходка. Не. Те... Ако нам пустя... Не мерси. Майнкрафт. Да. Програмата ще я сложа отдолу под линка, казва се, иначе е MC Skin 3D програмата. Какво още да кажа за нея? Хубава е програмата, може всичко да се прави.
Ето сега даже и малко ще ви покажа по-подробно. Ами, едното от нещата е, нали, има как. Обаче не знам, че защо почна да не ми работи. Първоначално работеше, ама... тук има три вида как да си правите боите. Те си могат да различат двата, ама някои хора се знаят. Явно е той тук, но няма работа. Също така... да, ето как ви изглежда, когато го изтеглите самия скин. В принцип, нали, като теглите скини, винаги и така ви го пуска. Има и също да го виждате в това варианта, какво правите. От тук избирате кое да махнете, ако искате, примерно, да ви е по-лесно, ето и каската. Аз даже съм го нарисувал на каската, на работа. Ето, и може всичко да махнете. И също така програмата е хубава, обаче проблема е там, че на квати програма да е винаги иска примерно купена игра или нещо такова. Сега, ако евентуално ви знаете, ще е добре, но не ми се вярва. Да го премисля тук. Да, готово. Ето го и чимото, сатаната. Какво още ще да кажа за програмата? Само да се сетя. Това е адски тъп скин, идея да знам. Който го е правил, боди моди. Простащина. Не се, най-добре. Пак е тъп. Интересно. Адски тъп. Те ще го поставя. Рано. Те забрах и ния крак. Така. Само това да го оправя. Опа. Това грешка. Да, скина като цяло е скапан. От тук може да се добавяте, нали, за нов скин. Тук, да, нова папка да си правите и т.н. Той е примерно, ако, нали, искате да си промените името, от тук си го запазвате. Общо взето, той е програмката. Но проблема е там, че аз не мога да се свалям, защото е купена играта. Сега, евентуално, ще намира от някъде купена игра. От не ми се занимава да я купувам, ама най-евентуално, примерно, може би, ще гледам такви с хора, дето правят giveaway, дето дават безплатни неща и т.н. Примерно, да се абонираш и записи някакви такъв спрости. Даже вчера брат ми спечели giveaway, само ако мога го открия. Ще е добре. Нещо за Endercraft или какво беше, не го помня. Даже е от това момче Nice FTL. То беше направил някакви giveaway и оттам брат ми спечели. И така че най-спокойно може си се абонирате и всичко. Също така, ако искате клипове, абонирайте се за мен. Това е моя канал. Ето го като цяло канала ми. И сега днес това, ако не бъркам. Как не? На работа. Да, ето го. Днес това, видео, което е малко време. И ето, тама не сега клипа ще свърши. Ето и доказателството. Ето даже тук как ето е тук брат ми, който се записа също така, може и за него да се абонирате, защото и той качва хубави клипчета на Майнкрафт и в последните секунди набързо ви покажа. Ето тук е стигли, ето така че бъдете сигурни в когато се правят giveaway. И аз ще направя на един сервер и евентуално в следващия клип ще кача giveaway.